Здравейте, приятели на мотоциклетния спорт! През изминалия уикенд нашият екип се отправи в югозападна посока, трасето Зелен дол край красивия Благоевград. Прие 114 пилоти от 32 клуба за четвъртия кръг от националния шампионат по мотокрос. Тази надпревара се превръща в вододел на този странен сезон, който започна по обясними причини доста късно. Междувременно организаторите бяха изправени пред един сериозен проблем. Горещото време и сухата писта наложи промяна в програмата в съботните следобедни часове. Трасето трябваше да бъде обработвано до късно през нощта. Това наложи двата манша при ветераните да бъдат преместени за неделя по-рано сутринта. Усилията на домакините дадоха резултат, защото пистата в неделя бе в много добро състояние. Виждате и моменти от официалното откриване на надпреварата, която премина при много солиден зрителски интерес. В това сложно време трудно ли се организира кръг по мотокрос? Времето наистина е сложно, времето е трудно в тази пандемия. Приходите на общините в цялата държава са намалели. Въпреки това ние успяхме да съхраним тази традиция, да участва 114 състезател от цялата страна. Винаги ще помагаме на спорта, каквото можем да направим и зависи от нас, ще бъде направен. А и доста голям интерес забелязвам на феновете. Да, има интерес. Мотокроса винаги е бил добре прият в Благоевград и не случайно толкова години се провеждат такива състезания. Имаше определено прекъсване, от миналата година имаше пак, сега продължаваме и ще продължаваме всяка година да го правим, независимо от трудностите, финансовото състояние, което е. Ни оставиха предното управление, въпреки това ние ще продължим да помагаме на спорта. Мотокрос в Благоевград, тръпката истинска ли? Голяма тръпка, защото се провежда в много трудни условия. Общините по принцип тази година преживяват голям катаклизъм, финансов, организационен. Те са принудени да гарантират работа на здравните заведения. Те отговарят за сигурността в транспорта и е подвиг от страна на инженер Томов. Факта, че се умя да затвърди традицията от последните години, състезанието в Зелен дол, факта, че идват 114 състезатели от цялата страна, е повече от показателен за интереса, а и виждаме хиляди хора, които са се стекли не само от региона, от Кюстендилско и от Пловдивско, което показва, че нашия спорт действително си остава един от най-притегателните за любителите. Искам още веднъж да благодаря на ръководството на община Благоевград. Предстоят още няколко много силни състезания през неделя в Троян, след това в Плевен. Независимо от трудностите, ръководството на федерацията начало с господин Николов и през тази година създаде всички условия не само за състезателите ни, но и за публиката да се насладят на великолепния ни спорт. Благодаря още веднъж на ръководството на община Благоевград, защото този спортен празник е нужен не само на благоевградчани, ние виждаме, че е нужен на целия регион. Надявам се следващата година да можем да върнем на трасето в Зелен дол и представителите на Гърция, на Македония, на Сърбия, на Турция, защото това е регионален център, който има своето бъдеще. При най-малките 9 пилоти стартираха по дистанцията, която включваше 7 обиколки. Никола Мутафчиев от Панчо Рейсинг Тим с КТМ се откори отново. Лидерът в генералното класиране спечели и двата манша и стигна до поредната си победа. Кристиан Андреев от М6 Yamaha Racing Team и Николай Павлов, негов съотборник, дадоха всичко от себе си. Андреев закъсня с 38 секунди в първия манш, а във втория изоставането му бе с 10 секунди по-малко, но все пак Мутафчиев бе непобедим, докато третия в класирането закъсня с една обиколка. Междувременно в кулоарите започнаха да се говорят неща за оставка на Богдан Николов и за оставка на управителния съвет. Всичко това се оказа вярно.
В сряда на общо събрание на мотоциклетната централа, нейният президент и управителния съвет подадоха оставка, която бе приета единодушно. В момента тече процедура по насрочване на общо изборно събрание. Около 2 месеца ще бъдат необходими, за да се разбере датата на този форум, който трябва да излъчи нов шеф на мотоциклетната федерация и нов управителен съвет. Иначе мълчуганите в клас 50 кубически сантиметра заслужават поздравления за ентусиазма, с който водиха битката. Тук Никола Мутафчиев взе поредния максимум от 50 точки. Виждате го заедно с неговите подгласници по време на церемонията по връчване на купите. Сега ще разберем и временното класиране по средата на сезон 2020 в клас 50 кубически сантиметра. Човекът на най-високото стъпало на стълбичката Никола Мутафчиев със солидна преднина на върха. Ценна ли е тази купа за теб? Да, много. Как я спечели? С много усилия и тренировки. Беше убедителен и двата манша. Как усети конкурентите? Трудно. Бяха много бързи, обаче аз ги сразих. Ще продължиш ли до края на шампионата да се бориш за такива купи? Да. В клас 65 кубика, 12 състезатели се подредиха на бариерата. Голямата въпросителна тук бе дали Дани Цънков ще вземе най-после реванш срещу Венцислав Тошев в битката в този клас. По дистанцията от 1400 метра пилотите завъртяха 9 обиколки. Остра битка между представителят на М6 Yamaha Racing Team Цънков и този на Мотоспорт Варна Венцислав Тошев. На няколко пъти двамата в първия манш размениха лидерската позиция, но в крайна сметка Дани Цънков надделя с аванс от 2 секунди и 3 десети. Мартин Лалев от Севлиево с пасив от близо 2 минути затвори челната тройка. Във втория манш битката запази своя оспорван характер. Този път обаче Дани Цънков бе по-бърз и след 9 обиколки изпревари Венцислав Тошев с 9 секунди и 3 десети. Мартин Лалев запази третата позиция с по-добър резултат. Този път пасива му бе 1 минута 40 секунди и 5 десети. Трябва да отбележим още стабилното представяне на Илия Димитров от KPNM Hicks Racing Team, на Александър Тасев от Александър Моторспорт и на Георги Гинов от Марица Racing Team, които допълниха челната шестица в този клас. Дани Цънков с много хъс, с много енергия успя с своята Ямаха с номер 96 да наложи волята си. Виждате най-оспорваните моменти от тази битка. Донесла пълен актив за пилота на М6 Yamaha Racing Team от кръга на Зелен дол край Благоевград. Имаше и треньори, които подсказваха. Това е неделима част от мотокроса в едно състезание, което със сигурност ще направи следващите изпитания още по-емоционални и непредвидими в клас 65 кубически сантиметра. Двама са претендентите за титлата, Дани Цънков и Венцислав Тошев, които горе-долу са в равни позиции до тук като моментна форма. Иначе ето го и класирането, Венцислав Тошев на върха. Тежка битка, сладка победа. Ами беше по-сладка победата. В първия мач имах едно падане, но противника ми на едно место се забави и го изпреварих. Във втория? Еми във втория също го изпреварих на едно место и... Добре. Пистата наред ли беше? Хареса ли ти? Ми втория мач беше малко хлъзгаво, но се справих. Какво ти предстои? На къде гледаш през есента? Не мисля да хода в Белгия и
да не успея там. А във вътрешния шампионат? Ми, май ще го пропусна последното състезание, но... Успех! Мерси! Групата на представителите на клас MX85 кубика наброяваше 13 спортисти. Много динамично начало, още на първия завой. След секунди ще видите как се стига до падане, което, разбира се, нямаше последствия за здравето на пилотите. Ето тук емоциите като че ли прегоряха и вижте как се стигна до това меле. Християн Георгиев от Мотоспорт Варна завъртя тези 14 км, равни на 10 обиколки, със самочувствие и стил. Лидерът в генералното класиране на този клас взе ранен аванс, който поддържаше, увеличи до една приемлива за него разлика от 20 секунди. И след това тя започна да варира, като Мирослав Димитров от Кипен MX Racing Team в ролята на догонващ не успя в началото на състезателния ден да се справи. Разлика между Георгиев и Димитров от 22 секунди. Живко Иванов от Елхово Racing Club допълни тройката, но неговото изоставане приближи минута. Мартин Ангелов от Марица Рейсинг Тим и Даниил Стефанов от Ябланица бяха другите състезатели, които лидерът Християн Димитров не успя да затвори с една обиколка. Картината се повтори във втория манш, в който Християн Георгиев отново без класа над съперниците. Забележете, неговата най-бърза обиколка е 1 минута 42 секунди и 7 десети, докато на втория Живко Иванов от Елхово 1 46 и 80. Разлика между първия и втория, този път 25 секунди, това, което се промени бе зад гърба на лидера. Там Живко Иванов успя да изпревари Мирослав Димитров. В това интересно състезание Християн Георгиев си тръгна от Благоевград с максималния брой 50 точки, а по-добрия втори манш на Живко Иванов му отреди второто място в класирането. Третото остана за Мирослав Димитров. Тук по всичко изглежда Християн Георгиев ще стигне до шампионската титла с много добра спортна форма и с едно солидно надмощие над своите конкуренти. По-скоро очаквам в оставащите кръгове до края битката за втората позиция да концентрира вниманието на специалисти и фенове. Максимален брой точки 200 за Християн Георгиев на върха в класирането тук. Победата изглеждаше лесна. Имаше ли някакви затруднения? Ами не, това състезание нямаше затруднения, освен трасето. Не можаха да го полеят. И не държеш чак толкова, но няма нищо. Ранен аванс ти осигури комфорт. Знаеш ли какво става зад гърба ти? Ами не, аз карах до края и старах да не правя грешки. И... Доволен си? Да, доволен съм от карането. Най-вероятно може и повече. Вероятно в следващите кръгове още? Най-вероятно в следващите кръгове ще покажа по-добри резултати. Ще съм по-доволен от сега. Група от 15 състезатели в MX2 потегли по дистанцията. Хакан Хълми и Николай Малинов, специалистите, сочиха като главни претенденти за първото място в четвъртия кръг от националния шампионат по мотокрос. И двамата обаче нямаха късмет на полигона Зелен дол. В първия манш Хакан Хълми, който се бе прицелил към челната позиция, бе принуден да напусне заради дефект в джантата. Във втория пробег Николай Малинов пък имаше технически проблем и още в първата третина на манша трябваше да напусне трасето. От ситуацията се възползваха по-младите състезатели Жулиан Георгиев, Виктор Нейчев и Алекс Димитров. Хакан се върна във втория манш, който спечели Жулиан. Във първия манш спечели Жулиан Георгиев, а Хакан Хълми се върна вече с здрав мотор и влезе в остра битка с
пилота на екипа NMX Racing Team, Хакан Хълми, представител на NSA Motor Sport. И въпреки, че той финишира пръв в края на състезателния ден, успеха крайния бе за Жулиан Георгиев, който попадна на стълбичката в компанията на Виктор Нейчев от Air Max Racing и на Алекс Димитров, пилот на Мотоспорт Варна. Една епична битка, това бе може би най-интересния клас за наблюдаване, да отбележим солидния зрителски интерес. Повече от 7-8 хиляди зрители дойдоха на полигона Зелен Дол и тук наистина пилотите ги държаха в напрежение и в по-задни позиции, в случая Виктор Бориславов и Кристиан Петков бяха в съперничество, а и ще видите какво се случи малко по-късно. Виктор Бориславов с 31-ви номер и изтласка Кристиан Петков от пистата. Ситуация прекрасна за Жулиан Георгиев. Получи му се много добро състезание на този млад талант. Беше нахъсан, беше амбициран, поддържаше висока скорост през цялото време победителя от неделя. И това бе едно обещание за по-добри дни и за много по-честа намеса сред фаворитите на този състезател. Виктор Нейчев и Алекс Димитров също израстват. Трябва да отбележим, че и двамата запазиха хладен разум, при това на висока скорост. Ето ги моментите, в които Хакан Хълми напусна заради повреда в спиците на джантата. Стана вече дума и за другия голям неудачник, а ето го този интересен момент, който не обягна от погледите на нашите камери, без последствия, разбира се, в битката за по-предно класиране между Виктор Бориславов и Кристиан Петков. Николай Малинов също може да проклина късмета си, но той, Хакан Хълми, след неудачите край Благоевград ще дойдат на 4 октомври в Троян, още по-мобилизирани и още по-готови за битка в MX2 Junior, Жулиан Георгиев пред Виктор Нейчев и Алекс Димитров. Същата тройка оформи призьорите и в класирането при мъжете в този клас. 50 точки за Жулиан Георгиев, Виктор Нейчев 42, Алекс Димитров с 38. Затвориха кръга, а големите неудачници се оказаха фаворитите Хакан Хълми и Николай Малинов. Ето го класирането при мъжете, челна позиция за Хакан Хълми. Изстрадана, но май сладка победа, нали? Ами да, доста тежко беше през двата манша, много големи битки с Николай Малинов и с Хакан Хълми през втория манш, но като цяло съдзенето се получи много добре и аз съм много доволен. Пистата допадна ли ти в това състояние? Ами да, мен лично ми хареса, не знам. Пистата беше на ниво, подготвена. Беше... Нещо затрудни ли те по дистанциите? Ми... Не ме е затруднило нещо, кой знае колко. Тренера ми, подготвяме се и продължаваме напред. Много скромна група на кандидатите за слава в расовия клас MX1, само 8 спортисти потеглиха по дистанцията от 15 обиколки в първия манш и 14 тура в второто преодоляване на трасето в неделните следобедни часове. Майкъл Иванов от NSA Motorsport постигна поредния си солиден успех, при това без да кара на макс. Имал е малко проблеми Майкъл, но ги е разрешил в движение. Ще го чуете малко по-късно в предаването. Той стартира уверено и затвори първия манш с аванс от 48 секунди и 2 десети пред Любомир Васев от Кипен MX Racing Team. Стефан Нейчев от Air Max Racing закъсня с 50
секунди и 6 десети. Георги Георгиев от Кипен Аймхикс Рейсинг Тим, Шевки Шевкиев от Мото Рейсинг Варна и Калоян Илиев от Севлиево затвориха челната тройка. С номер 20 е Калоян Илиев. Неделният ден за него бе по-особен, тъй като той празнуваше своя рожден ден и може би поради тази причина бе малко по-внимателен, отколкото в други състезания, но нашият екип от сърце му честити. Желаем му здраве, късмети, още по-добри резултати до края на годината. Както вече ви казах, следващото изпитание е след 10 дни в Троян. После през октомври има кръгове в Севлиево и Айтос, където трябва да завърши националния шампионат в началото на ноември и традиционния мотокрос в Бобошево. Това е програмата на федерацията в мотокроса за 2020 година. Промени ли се нещо във втория манш? Промени се, но зад гърба на големия фаворит Майкъл Иванов, който този път бе много по-внимателен, много по-предпазлив и разликата между него и втория Любомир Васев падна до 17 секунди. Падна и по-добрия резултат на Майкъл. Той в първия манш бе 1 минута и 33 секунди на най-бърза обиколка 1.35 и 2 десети за Майкъл. Във втория манш в най-бързия тур разликата обаче остана около 4.5-5 секунди между него и най-бързия тур на Любомир Васев. Шевки Шевкиев успя да измести Стефан Нейчев от третата позиция. И това също трябва да отбележим. Между тях разликата бе 6 секунди. А и Георги Георгиев от Кипен Рейсинг MX Team се включи в битката. Там естествено бе и Калоян Илиев. От четвъртата до шеста позиция се вместиха в 3 секунди и 7 десети пилотите в това динамично състезание, преминало при пълната хегемония на Майкъл Иванов. В началото на 2020 големия фаворит в МХИКС 1 не познава загубата, няма нищо друго, освен максимален актив от всеки кръг. Ето го и награждаването. Майкъл Иванов пред Любомир Васев и Стефан Нейчев. Нейчев изпревари Шевки Шевкиев с 2 точки. 38 срещу 36. Любомир Васев си тръгна от Благоевград с 44. Убедителният лидер Майкъл Иванов е на върха в класирането. Приемаш ли се за непобедим? Не, в никакъв случай, тъй като и в двата мача правих доста грешки. Трасето беше доста коварно. Беше много сухо и много камъни излязоха за втория манш. Но даже дори първия манш поради техническа неизправност претърпях падане и може би малко си контузих левия палец, но втория манш стиснах зъби и успях да си свърша работата. Имаш страхотен фен клуб в Благоевград. Радва ли те това? Да, това винаги ме радва. Благодарен съм на всички, които дойдоха да гледат и се насладиха на състезанието. Трудно ли се превключва от супермото към мотокрос? Ами точно днес не, тъй като трасето доста наподобяваше супермото, беше доста твърдо, но мисля, че това ми помогна за тук. Най-многобройна бе групата на пилотите в клас МХИКС, 23-ма потеглиха по дистанцията от 9 обиколки в първия манш и 10 във втория. След известно прекъсване, Николай Йовчев от Air Max Racing с Honda се завърна, при това по шампионски, спечелвайки двата манша. В първия с аванс от 15 секунди и 8 десети пред Николай Колев от M6 Yamaha Racing Team. Във втория Йовчев изпревари лидера в генералното класиране. Тук Григор Царев от GRC Motorsports KTM. Като в двата манша зад гърба на Йовчев имаше размествания. Юлиан Райчев във втория пробег се смъкна чак до 8-та позиция, докато Григор Царев спечели 2
интересно състезание, в което Николай Йовчев спечели максималния брой от 50 точки пред Николай Колев с 42 и Григор Царев с 40. Людмил Александров от М6 Yamaha Racing Team, Юлиан Райчев от Панчо Racing Team и Мартин Маринов от Air Max Racing затвориха топ 6 в най-бързата си обиколка. Победителят Николай Йовчев постигна време от 1 минута 37 секунди и 133 хилядни. Това се случи в неделния следобед по време на втория манш. Нито един от съперниците му не успя да се доближи, не успя да слезе под границата от 1 минута и 40 секунди. Ето и моменти от награждаването. Не остана място за победителя на почетната стълбичка. Виждате защо? Защото там бяха неговите деца. Григор Царев, водач след 4 кръга или 8 състезателни манша. Допадна ли ти трасето? Да, трасето е, бих казал, много добре подготвено, намокрено, няма прах, особено за днескашните два манша. Много добре, много добра организация има като цяло. А тази промяна в програмата повлия ли ти? Еми не, успях да направя две тренировки преди състезанието и горе-долу бях подготвен. С две тренировки първи, а с 20? Еми с 20 може би пак се върнем в професионалния клас, но много средства изисква и... Защо не те виждаме често? Еми няма време. Много работа е, отдал съм се малко повече на работата за момента да развия бизнеса и така. Стигаме и до последния клас, MX Сеньори. 15 ветерани потеглиха по дистанцията от 1400 метра, 8 обиколки и в двата манша. В първия остра битка между Васил Стоянов от екипа на MX Racing Team и Янко Зоков от iTracing Team. Само 7 десети от секундата в полза на Васил Стоянов приключи битката. Станко Боянов закъсня с 5 секунди и 3 десети, а четвъртия Атанас Петров натрупа актив от 5 секунди и 8 десети. Така, двоостра битка както за първата, така и за третата позиция. Във втория манш Васил Стоянов също бе сериозно притесняван този път от Атанас Петров, като отново под секунда бе дистанцията между победителя и преследвача. Станко Боянов на 1 секунда и 1 десета, Янко Зоков на 2 секунди. Изобщо тук вреше и кипеше. В крайна сметка Васил Стоянов взе максималния брой от 50 точки. Атанас Петров, Станко Боянов и Янко Зоков финишираха с по 40. И местата второ и трето за Атанас Петров и Станко Боянов бяха разпределени на базата на резултатите на претендентите за подиума от втория, последен за деня манш. Янко Зоков, който започна неделния ден със самочувствие, трябваше да остане без медал. С това, уважаеми зрители, завършва поредното издание на Мотоспорт Екстра. След 2 седмици ще бъдем отново заедно. Довиждане, до нови срещи, приятели на мотоциклетния спорт.